Здравейте! Това видео е за много ефирна, нежна, ажурна плетка с необичаен начин на получаване на тези вписани една в друга бримки. Използва се така наречената двустранна наметка, която показах преди месеци как се прави и използвах в други мои видеа. Начинът на плетене е необичаен, но резултатът е зашеметяващ. В долната част на мострата виждате как изглежда, когато се плете самостоятелно, а тук виждате как изглежда, когато се редува с лицева плетка. Схемата на плетене е от една бримка и два реда. Плете се с кука по-дебела от обикновено, тази е шестица, и започваме от топаковата страна. От топаковата страна плетем последния начин. Правим двустранна наметка, като поставяме конеца на лявата кука, подхващаме го с дясната, след което изплитаме тази наметка с първата бримка лицево за задната стена заедно. На дясната кука имаме наметка и бримка. Повтаряме. Двустранна наметка, изплитаме лицево за задната стена. Двустранна наметка, изплитаме лицево. Леко затягаме. Двустранна наметка, изплитаме лицево за задната стена и леко затягаме. Изглежда необичайно, но ръцете свикват движенията. Плетем така до края на реда. На втория ред от лицевата страна всяка бримка с нейната наметка изплитаме лицево за предната стена заедно. Две заедно за предната стена. От началото до края на реда плетем две бримки заедно лицево за предната стена. Представих ви една стилна, въздушна плетка с нежна текстура, която ще накара всяка дреха или аксесуар, изплетени с нея, да изглеждат луксозно. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!